Красивият и живописен бряг на село Тюленово се намира на около 12 км от град Шабла. Регионът е известен с уникалния си бряг и пещери, с прозрачна морска вода и неповторими природни гледки. Скалната арка на брега край село Тюленово е изключително красиво и запомнящо се място. Името на селото е дошло от живеещия някога в скалните пещери по крайбрежието тюлен монах. Днес Тюленово е популярно и се посещава от любителите на екстремни спортове – подводен и пещерен туризъм, водолази, сърфисти, делтапланеристи. Мястото е уникално и по своето биоразнообразие.